Еве, другари, най-голямата пастръмка ще имам в Патино, заедно с Дитер. Мъчи ми се 15 минути да изкараме. Много финиша, тежи около 8 кг. Много тежка. Само може да погледнете и колко икри изпадна от нея. Снимя муцката, Дитер. И още. Излева. И гледай само колко в уста има. А гледайте защо съм афатил. С едно телче, маленко и с едно цръвък. Много се бориме с нея, ама фати има. Конечно. Стигне така цел до мене тази. Това ти е рибар. Да не се боя от риба. Да. Айде, приятел. А я ни публиката? И сега ги нападнат. Bom.